без филтър, без нищо. От мен се получи много. Идеално. Вие на остър монтаж правите, нали? Идеално. Но аз много обичам така. Много ми го. Так. Не навсякъде. Слагаме, аз дръпнах военни звуци от интернет, фри, т.е. без права и така нататък, които са правени в студио. И там има картечници, бомби, мини, пушки, пистолети, каквото се сетиш, човече. И Battle Ambience, не знам си какво. И аз всъщност ги дръпнах, те си в нет. И използвам за преходи. Виж, не слушай надпис на камерата. Това е разговорът, който ми трябва. Добре, чакай сега да извадиме кабеличе от тук. Да, това е момчиле. Не, ние мога да пуснем стационарно и тя... Аз не съм офлоуднал едната от картите, имаме 30 минути някъде, но аз мога да го запиша на... Не, малко ми стига, въпрос е точно работното, ние си говорим, той си работи, нали... Дете се вика, може, ако може да фанем това как той, какво вижда той на екрана, става супер. Може да. Ето, момчил. Сега. Момчиле, ти правиш на мейкинг, на мейкинга, на мейкинга. Това ли правиш ти? Става безкрайното отражение. Метал прокрастинейтър. Не знам точно как става това. Да, хубаво е, че човек да мога да се снима нещо да правим. Не, това наистина мисля, че ще ми послуша. Остави, че нали, на мен ми стана год, пинахме малко и се отпуснах, но това, което разправяш е точно което ми трябва вас, нали, неформалните приказки за... Да, не то, това е което има смисъл. Само, че трябваха влик. И затруднявам ли те много? Не.